Cool School – онлайн магазина, който помага на деца и родители в училищната подготовка. Запознайте се с одобрената ученическа униформа на вашето училище в нашата галерия. Нагледно в нашата галерия ще видите всички изброени артикули и цветове в съответното училище. Материите, които използваме, са сертифицирани и внимателно подбрани и са изработени изцяло в България. Улеснихме максимално вашите поръчки, като от сайта може да разгледате таблиците с размерите на вашето дете. Съвет: избирайте размера спрямо реалната височина на детето, защото нашите дрехи са леко оголемени, за да се носят през цялата учебна година. За да ви предложим най-доброто, ни е необходимо време за изработка. Затова ви молим да спазвате сроковете за следващата учебна година. До края на юни за всички ученици, а за първокласници до 10 юли. Избирайки размер в сайта, ви показва наличност, а когато няма такава, продукта е изчерпан и в производство. За повече информация може да ни пишете в координатите в края на видеото. И също така не забравяйте, че в нашия сайт Cool School може да намерите всичко потребно за ученика.